сложени, е голям майтап. Българския фолклор специално е нещо, което се цени в цял свят, защото е единствено по рода си. И не знам, аз по принцип, като се чуя такова нещо и винаги изпадаме в големи спорове с колеги или приятели, но мисля, че няма по-красиво нещо от българския фолклор, ако може да се вмъкне по някакъв хубав начин във всяка една музика. От това само печалба може. Аз си мисля, че това въобще, не знам, всички търсят тенденции, всички питат за този фолклор. Ние никога не го мислиме. Просто си е вграден в такана, гений или нещо такова. Ние все пак сме българска група, с чисто българско звучене и с български текст най-вече, така че честно това, аз въобще не съм се замислил. Българска рок-група за мен е рок-група българска, когато пее на български. И съответно в музиката има фолклорни елементи. Вероятно някой, когато говори за фолк и не знам си какво, има предвид такива народни песни, преработени по определен начин за други цели. Ние такива неща не правим и трябва да ти кажа, че го мразя това нещо. Смятам, че една песен трябва да си бъде такава, каквато е измислена. И това е основното. Ако има такива елементи, те са такива, защото така усещаме ние музиката и просто такава музика ни идва, а не че сме го правили, за да има български елемент вътре. Това е глупаво.